Време е да прекрачим границите на старото образование. Българските училища заслужават повече от догонване. Време е за лидерство. ValueMe ви предлага не просто промяна, но и подобряване на качеството на учебния процес. Ние ви предлагаме 3-годишно партньорство, като ни позволите да приложим нашия модел на адаптация към поколение Алфа. През първата година ще направим цялостен анализ на вашето училище като екосистема. Ще работим заедно с всички учители, за да създадем персонализирана стратегия с помощта на персонален AI асистент. Ще направим оценка на нуждите чрез терен на доверието. След изследване на вътрешните процеси ще постигнем олекотяване на преподавателската тежест в административен аспект. Вашите учители ще развият нови стилове на преподаване, които са синхронизирани с нуждите на поколение Алфа, Бета и всяко следващо. През втората година ще приложим този план на практика чрез персонализирани последователни тренинги и коучинг сесии с оглед на приемственост и ефективно приложение. Следва иновативен онбординг на учителите за персонален AI асистент относно как да редуцират рутинните си преподавателски задачи, как автоматично да категоризират учебни материали, как да обобщават дълги текстове, да създават учебни планове и отчети. Вашите учители ще могат да създават персонализирани материали, като контролни и учебни планове, въз основа на предоставената информация. Ще се научат как да генерират интерактивни задачи според възрастовата група и учебната дисциплина, по която преподават. Ще се научат бързо да проследяват напредъка на своите ученици през така нареченото динамично оценяване. Чрез това партньорство ние постигаме солидна автоматизация на административни задачи, като генериране на стандартни формуляри, доклади и дълги справки. Също така обработка на оценки и анализ на резултатите. Ще изградим менторски умения, които създават реална връзка между учителите и учениците. Вашето училище ще се превърне в център на иновации и вдъхновение. През третата година ще анализираме резултатите и ще създадем устойчива стратегия за продължаване в бъдещето. Като комплимент в края на партньорството ще изпратим 3 от вашите учители на международна Еразъм мобилност за учители с конкретен план на работа и приложение на наученото. Мобилността включва обучение или наблюдение в страни от Европейския съюз на реални учебни практики. С нас вие ще получите оптимизирани процеси, олекотяване на административната тежест, вдъхновени учители и уверени ученици и най-вече удовлетворен директор. ValueMe, защото бъдещето започва с правилните партньори. Очакваме ви!